Започваме с невероятния успех на българския боксер Кубрат Пулев, който вече е официален претендент за световната титла в тежка категория на Международната боксова федерация. Късно снощи Пулев победи американеца Тони Томпсън по точки, подкрепен бурно от родната гидка в Шверин, Германия. Разбира се, от всички българи тук. Нека да видим избрани моменти от матча и първите думи на Кобрата след успеха, който Диема ви показа пряко. Кубрат Пулев победи Тони Томпсън по точки. Тримата съдии бяха единодушни – 116 на 112, 118 на 110 и 117 на 111. Така Кобрата извоюва 18-та си поредна победа на професионалния ринг и остава без поражение. Най-ценното обаче е, че Пулев вече е официален претендент за световната титла на Международната боксова федерация. През цялото време българската публика тук и моите приятели ми даваха кураж и това ми помогна много. Искам да благодаря на всички пред телевизионните екрани, които са ме подкрепяли и да знаят, че българите сме номер едно. И просто искам да кажа, че всичко това е за България и за нашата гордост. В студиото сега е Йоана Гочева, от която ще разберем какво следва от тук нататък за Кубрат. Йоана, здравей! Пред Кубрат остава най-голямото предизвикателство – матч с Владимир Кличко за Световната купа. Ще има ли такъв матч и кога? Всъщност този двубой все още е под въпрос, тъй като преди това на 5 октомври украинецът ще се изправи срещу друг претендент Александър Поветкин. При победа Кличко ще запази своите 4 от общо 5 версии на световните титли в професионалния бокс. Кубрат Пулев е претендент само в една от тях, тази на Международната боксова федерация. Така че е възможно украинецът да предпочете първо да защитава друга своя титла. Иначе в интервюто веднага след мача с нощи Пулев призна, че това не е най-добрата му форма и ще тренира още по-усилено преди евентуалния сблъсък с Владимир Кличко, който ще му даде шанс да застане на световния връх. Какво ще каза Кобрата след мача, след малко в спортните новини? Йоана, благодарим ти.